Hola chicas и chicos, днешното видео е unboxing и ревю на Xiaomi Mi Electric Scooter Pro 2. Първо ще отворя кашона и ще сглобя скутера, след това ще ви разкажа повече за характеристиките, ще инсталирам апликацията и ще изляза навън да тествам електрическата тротинетка. Започвам с отварянето на кашона. Най-горе на кашона тук има инструкции как точно да се сглоби скутера. Първото нещо са инструкции за употреба, 4 болчета и това е ключ като отверка, с която да се завият тези болчета. Тук имаме кабели за зареждане и за напомпване на гумите. Това е за помпата за гумите. Това е кабел за зарядното. И това е зарядното. Тежи чеке. Не съм проверила точно колко килограма, но ще проверя след малко. Така. Това по принцип беше сгънато, но някак се успя да се затегне. Този кабел предполагам трябва да отиде вътре. И се връщам на инструкциите. Първо вадим скутера, как точно това се затяга. Ето тази част трябва да я затегна по някакъв начин. Да. Значи самата дръжка се дига нагоре. А за частта за ръцете кабела се мушка навътре, това, което вече направих. И тук трябва да се завият 4 болчета. Тук си има степенка, така че може да поставим скутера да се стои самостоятелно. И тук са 4 болчета. Следващата стъпка е да се зареди скутерът за 3 секунди, за да се активира батерията. Явно батерията е заредена. По принцип знам, че за пълно зареждане на батерията са необходимо 9 часа зареждане. Това, което остана да покажа от кашона, е резервната гума.
Тя е вътрешна, има вътрешна и външна, което е добре. Сега първото нещо да го заредим. Частта за зареждане е от долната част. За да може първоначално тротинетката да се пусне в употреба, трябва да се свърши с апликацията Mi Xiaomi или Xiaomi Home. Апликацията е безплатна за сваляне и употреба и след регистрация двете устройства се свързват чрез Bluetooth. В нея човек може да следи скоростта в реално време, нивото на батерията, километрите, които сте изминали, да се заключи тротинетката така, че колелата да не могат да се движат, което би било подходящо, ако я оставите под наклон. Могат да се свалят нови апдейти и също има видео с инструкции за безопасност при първа инсталация. Сега ще изброя основните характеристики и технически спецификации. Тротинетката тежи 14 кг и 200 г. Максимално поддържано тегло е 100 кг. Размерите са 11,3 см на 43 см широчина и 1,18 м височина. Диаметърът на гумите е 8,5 инча. Материал, от който е изграден корпуса, е алуминий. Мощността на мотора е 300 В. Максималната скорост, която се развива, е 25 км в час. Автономията на акумулатора е до 45 км. Ъгъл на изкачване 20 градуса. Има LED фар и стоп светлини, като мощността на фара е 2 В, спирачка, звънец и 5 светлоотразителни рефлектора. Тротинетката има малък дисплей и голям бутон за включване и изключване. Включва се с задържане на големия бутон, а на дисплея се вижда живота на батерията, скоростта, с която се движи тротинетката и предавката, на която е включена. С едно бързо натискане се включва и изключва фара, а с два пъти бързо натискане се сменят придавките. Придавките са три. Първата е пешеходна, която развива до 10 км в час. Втората е стандартна, която развива до 20 км в час. И третата скорост е спорт, тя развива до 25 км в час. Самото управление на тротинетката е лесно. Включва се от бутона за старт и се бута леко напред, докато достигне до 5 км в час. Веднага се натиска бутона за скоростта и тя тръгва. Сгъването и разгъването става с повдигането на ето този метален щифт. Веднъж сгъната, тя се закопчава и става удобна за пренасяне. Ползвам тротинетката вече повече от година и заключението ми е, че е страшно надежна. Това е моят транспорт за работа. Никъде не ме е изоставила, не ми се е пукала гума. Единствено човек трябва да следи, че има достатъчно батерия. Автономията е адекватна, но тя зависи от това с каква скорост я карате. Моите лични измервания са, че ако се кара на придавка спорт, могат да се изминат до 24 км с една напълно заредена батерия. Ако се кара на стандартната придавка, до 32 км. И ако се кара на пешеходната, което аз не съм го пробвала, защото тя е толкова бавна, че дори не мога да задържа равновесие с нея, тогава предполагам, че наистина могат да се изминат до 45 км, както е по технически характеристики. Като цяло стандартната скорост и спорт пък са доста бързи и човек трябва предварително да се подготви с лични предпазни средства. Това, което всеки трябва да има за скутер, е каска, очила, светлоотразителна жилетка за вечер и през зимата, според мен, е препоръчително шал и ръкавици. Две други неща са ми направили впечатление, откакто ползвам тротинетката. Първото е, че докато се зарежда, това приблизително отнема около 9 часа и аз го правя през нощта. Самият адаптер на зарядното издава един леко жужжащ звук, който не е силен звук, но ако е при вас в стаята, определено е дразнещ. И второто нещо е, че на паваж, неравности и дупки тротинетката друса, понеже няма амортисьори.
Дано видеото ви е било полезно. Ако е така, дайте му палец нагоре, споделете го с приятели и се абонирайте за каналът ми. До скоро!